се казвате ви? Величка Митко Велкова. Откъде сте? Град Търговище. Търговище. Кого съм лекувал? Ами лекувах ти майка ми за жлъчка, камъни в жлъчката. Тя знаеше ли, че има камъни? Знаеше, да, че има камък. И просто в един момент страшно повръщаше и ние се чудихме какво да правиме. И случайно научихме за ИРЕС диагностиката и я докарахме тук. И ви дадах ти билката за жлъчка. Кво стана? И след като я изпи, изхвърли част от камъните, след това повторихме още веднъж рецептата и на видеозона нямаше вече камъчета. Видеозона всички... видя, че няма камъни. Да, че няма камъни, да. Значи може и с билки да се изкарат камъните. Да, разбира се. Не е само операция, както твърдят лекарите. Да, доволни сме от това. След това лекуваме перде на окото. И също мина преглед на очен лекар и там установи, че пердето няма. Пердето е стопено. Стопено е, да, перде няма вече. И затова лекарите препоръчват операция. Да, и затова. Но може с билки. Разбира се, с билките много по-добре. Едно момче имаше рана. Да, рана на крака, на пръста. Чие беше това момче? Моя малкият син. Твоя малкият син. Да. И... Вие дълго време имахте проблеми с тая рана? Да, имахме. Ходили сте на лекари, оперирали го бяха, нали да. Така беше? Да. В Плевен беше тук войник, в Пловдив след това го оперираха във военна болница, прибра се вкъщи и пръста отново гноеше. И решихме отново на ИРЕС диагностика и близо една седмица всичко беше чистено. Да. И спокойно си замина за Карлово. Колко време мина от тогава, откато оправихме крака? Вече една година. Една година. Да. Няма проблеми с... Абсолютно. Няма. Не, октомври месец, една година. То момчето е тука, нали? Да, заедно. И как? Пропуск няма. Ти си момчето, нали, с раната? Те, да. Точно така. Войнишки. Добре. Проблеми с раната? Проблеми нямам с раната. Черния дроб. Продължавам да си пия хапчета. Добре. Чувствам се перфектно. Кръвта ми е явно причистена. Раните е лесно за здраве. Раните е лесно за здраве, да. А преди Поросяването ми е добре. Преди, да. Преди се влачиха доста време раните. Да. Добре. Благодаря ти много на теб. Аз ти благодаря. Да свършим и с госпожата. Колко място изкупа, когато оправи жлъчката ли беше? Доста мястото беше, да. Пих сиропа за черен дроб. Така. И след това страхотен прилив на енергия имаше в организма ми, за да... Значи черния дроб работи ли добре, организма е здрав, има сили, има енергия. Просто се чувстваш да летиш, имаш чувството, че ще политнеш, трудно се обяснява. Да, то трябва да го изпиташ, не мога да го обясня. Съпруга ми и майка ми отидаха да варят ракия, като се върнаха, майка ми каза, аз ако бях, сигурно една седмица нямаше да ми стигне да я свърша тая работа. Ти как можа? Ми не знам, просто... Не си първата, която го казва така. Един мъж разказа как е нацепил 20 кубика дърва. След тая рецепта. След това, като обърнах ми с големия ми син, дърва докараха 3 кубика, отново ги нарязах ми, цепих ми, прибрах ми и без да чувствам умора. И си седнах, виках си, следващия ден сигурно няма да мога да се помръдна. А не, то не беше? Не, не беше. Наистина не беше. Много ти благодаря за този запис. И аз благодаря, че случайно научих ми. Господи,